тежка катастрофа уби човек на околовръстното на столицата. По първоначална информация става дума за инцидент, предизвикан с много висока скорост. Стоян Нешев се срещна с свидетели на катастрофата. Стояне, какво знаем до момента? Здравейте. Да, за съжаление, един човек загина при тежка катастрофа тук на околовръстното шосе на София. В момента виждате и кадри от самия сблъсък, които ни изпратиха наши зрители. Какво точно се е случило? Около 4 часа тази сутрин шофьор с много висока скорост блъска отзад автомобил, който се е движил в средната лента тук на околовръстното шосе. На място загива един от пътниците, а другите двама са откарани в болница. За линейка не са чакали, тъй като от тук е минавал екип на спешна помощ към друг адрес. Медиците веднага са се отклонили и са помогнали. Какво се знае за шофьора? Шофьорът е отказал да даде на място проби за алкохол и наркотици, а по неофициална информация той най-вероятно се е движил с около 200 км в час. Нека да видим и какво ни разказаха първите очевидци на катастрофата. Около 4 часа тази сутрин на околовръстното шосе в София автомобил застига движещия се пред него и буквално го върхлита отзад с много висока скорост. Михаил и приятелката му се разминават с двете коли секунди преди сблъсъка. След около горе-долу 20-30 метра се чува един страшен удар. Представете се, карабината както гърми. Пушък, дигна се много голям пушък. И аз, продължавайки напред, поглеждайки в страничното шофьорско огледало, виждам как едната от колите се преобръща и отива от главното околовръстен път, нали, към локалното. На място виждат ужасяваща гледка. Един от тримата пътуващи в ударената кола загива на място. Той е французин, който е пътувал с жена си за летището. Всичко, врати, цялата кола беше помляна. Нямаше никакъв шанс да се отвори нищо. През това време оттам е минавала линейка на спешна помощ, която е пътувала към адрес. Медиците се отклонили и помогнали на пострадалите. Шофьорът на ударената кола и жената на загиналия французин. Водачът, предизвикал катастрофата, не е пострадал. Като отидохме, ние на място, той говориш по телефона, цитирам, ударих една кола, па намерата е на кайма. При което аз не му обърнах внимание, защото се впуснахме да помагаме, нали, на човека да разкъртиме вратата, за да може да ги изкараме хората. От МВР казаха, че шофьорът е отказал тестове за алкохол и наркотици. Според очевидци обаче, той е бил неадекватен. Беше изключително злоупотребил, да не кажа, нали, потребил. Според моя преценка, злоупотребил с алкохола. За наличие на наркотични вещества не мога да твърда. Според мен да. Арогантен, циничен. Буквално ви цитирам, разказвам и на мене, какво си се загрижил толкова за чужденците и българин ли си? По случая е образувано досъдебно производство. Това, което знаем още, че шофьорът предизвикал катастрофата е с десетки фишове за нарушения на пътя. По-късно във ВМА той е дал проби за алкохол и наркотици. Все още се очакват и резултатите от тях. А по-късно през деня очакваме и повече информация от прокуратурата и МВР. Стоян Нешев за този тежък инцидент, за съжаление, с загинал човек.